Ние продължаваме напред с една изложба в галерия Арте, столичната галерия Арте. Там можете да видите произведение на Анета Драгошан. Това, което всъщност е мотото на изложбата «Бразди», може да се възприеме и в метафоричен план, разбира се, но факт е, независимо от това, че може би ще прозвучи малко шаблонно, че тя се интересува в много от своите картини от връзката на човека с земята, жената, селенката. И заедно с това, разбира се, можем да търсим и някакви по-символични пластове. Тя е художничка, която, както виждаме, работи с едни по-светли, бих казал, седефени ками. Много деликатни, много финни преливания на тонове, на пространствени планове. И заедно с това залага на внушенията. Тя е колкото свързана с традиции, разбира се, това е един художник с много висока живописна култура, толкова и модерен художник, който преодолява по естествен начин, това е естественият път на нейното развитие като живописец, преодолява този буквализъм, който често пъти, да кажем, е характерен за нейни предшественици в миналото. Като колорит, вие виждате, че, да речем, последните й творби са още по-задържани, монохромни, като гама. На нея са и необходими някакви геометрични мотиви, да кажем кръг, линии, квадрати, някакви форми от типа на геометричните тела или форми, които едновременно организират композиционния баланс, придават една архитектонична структура на творбата. С едно изречение, ако можем да обобщим, какво значи името на Анета Драгошано на българската художествена сцена? Бих казал, че тя вече, да не кажа голяма дума, но можем сигурно да я причислим към класиците на нашето изкуство.